Здравейте на всички! Днес в прегледа ни е лазерния метър Erwin Rih Rail GM60. Това е компактно многофункционално устройство, което се представя отлично в инженерни, строителни и ремонтни работи с различен профил. Също така може да се използва в бензиновата и маркшейдърската дейност, както и при решаване на други задачи, изискващи точно измерване на линейните размери на обекта, неговата площ и обеми. Максималното измервано разстояние на устройството е 60 метра. Както можем да забележим, рулетката е опакована в много красива кутия с приятно качество на картона. Ами давайте най-накрая отворим кутията и видим какво има вътре. Тук имаме самия лазерен метър. В комплектацията на лазерния метър получавате два стандартни мизинчикови батерии, например каишка, както и международна гаранция и кратка инструкция за експлоатация, включително и също така, освен това, пълната версия на инструкциите можете да изтеглите по линка или да сканирате QR кода. Искам да отбележа, че за този лазерен метър важи 5 годишна гаранция за фабричен дефект, което е много приятно. Захранването се осъществява от две батерии. За икономия на енергия е предвидена функция за автоматично изключване на лазера и самата рулетка. Средно един комплект батерии е достатъчен за извършване на 5000 или повече измервания. Натискаме бутона за включване. На екрана в горния десен ъгъл е показан зарядът на батерията. Вляво от заряда е разположен индикатор на точката на отчитане. При включване на устройството по подразбиране точката на отчитане е от задния край на устройството, т.е. от тази част. За да преместите точката на отчитане на предния край, трябва да натиснете и задържите този бутон. В долния десен ъгъл е разположена избраната от вас единица за измерване. За да я промените, трябва да натиснете и задържите този бутон. В това устройство са налични 3 единици за измерване. Това са метри, футове и инчове. И също така има ъгъл на наклона на устройството. За да изключите рулетката е необходимо: натиснете и задържите бутона Сети. Нека направим първите измервания. Включваме рулетката, насочваме лъча към целта и натискаме жълтия бутон. Искам да отбележа, че паметта на устройството е проектирана да съхранява голямо количество измервания, а именно 100 групи. За да видите всички изчисления, е необходимо да натиснете горния десен бутон. С помощта на бутоните плюс или минус можем да прегледаме всички измервания, направени от вас. За да ги изтриете, е необходимо да натиснете бутона Save. В това устройство има цели 8 различни режима. За да смените режима, трябва да натиснете бутона Minimum. Първият режим е единично измерване на разстоянието. Вторият режим е изчисление на площ, изчисляване на трети том. Четвъртото е изчисление с 2 допълнителни измерения с помощта на Питагоровата теорема. Петият режим е изчисление с измерване на ъгъла по теоремата на Питагор. Шестият режим е изчисление с измерване на ъгъла и 2 допълнителни измервания по теоремата на Тфагора. Седмият режим е изчисление с 3 допълнителни измервания по теоремата на Тфагора, метод 1 – събиране на катетите, и последният 8 режим е изчисление с 3 допълнителни измервания по теоремата на Тфагора, метод 2 – изваждане на катетите. Искам да добавя, че устройството е леко и удобно се държи в ръка, корпусът е здрав, предизвикващ чувство за надежност, устройството изглежда красиво и скъпо. А на това от мен е всичко. Благодаря на всички за гледането и до нови срещи!